Имаш ли? Его човека, който ще изпие 10 чаши водка. Защото другия не успя. Да се подготвим първо. Да пали цигарка. Разбира се. Насипваме сега. Това много бавно сипва. Дай да не се оплаква нещастник, аз изпих ли да мама ти ми? Колко повърна, а? Мама Изпи 10 и повърна 8. Еба май ми, бе. Какво? Още ми е лошо на мене. Аз препих, че ме еба майката. Сега ми треперате ръцете и краката. Кученце, бари! Много бавно сипа, бе. Ехе. Сипай по по-малко, бе, ти ги пълниш догоре. Аз да не съм тия. Аз докъде ги пълних? До средата. Малко ли си? Това ти половин литър водка на екс. Тук има малко. Трепери ми ръката, много ми лоша, дай по-бързо. Че скоро ще умрам. Се сама лоша, Ето как ще повръщаш нещастни. Девета. Десета. И с малко ще започва. Смени песента, ако може да съм същата. Милиони камилиони. Секунда. Лаптопчето. Аре, бе. Гледайте сега. Една. Аз подявайте влезе ми в окото. Трилоша ти от Как първа. си, бе? От първата ти прилоша, май. Втора. Да виж какво са. Цялата ли спи? Да видим. Втора. Трета. Четвърта и Опа. Връща ли се? Едно се върне. Дай, бай, бабка си. Оп. Му как мириш? Аре, пи, бе. Дай, още 3. Сега по най-бързи начин трябва да ги спия. Добре ли си, бе? Добре ли си, бе, нещастник? Чакай. Аре, бе, си напиеш повече. Копе, аз не съм ги сипал още. Не, бе, нещастник, изпи, бе! Стия, бе! Сигурен ли си? Сигурен съм, гледай, бе! Простак! Казай, че като сочи. Изпи ги 10-те! Какво стана? Дройфач. Бе, тука! Дройфач. Дройфач. Това беше. Дали е добре? Добре ли си? И това беше. Изпи 10 чаши. Изпихме ги.